хора, ние сме на полигона на Петрич. Не забравяйте да субскрайбвате и да лайквате това видео, за да получите безплатно каране тук. Много е забавно, може да си вземеш твоята си тротинетка или колело. Също има коли. Има колело от самия нещо. Има кръгло, учите как да караш кола. И също има и места за играене за малките бебета. И трябва да спазва знаците, нали? Да, иначе ще спазва. Много е забавно и ще се видим в другото видео. Да абонираш и да лайкнеш.